Холандец. Много откачвам. Пуста, твоите брони где ги? Каленци, малци. От София? Не, от Турция. Турция? Да. Ама аз ги продавам. Що? Ще взема и 36. Вземах и 30, да. Ето човек на до баща ми, той е такъв тиреджер, кой е Холандия, Англия, сега последно от Англия идва. Той. Кара разни работи.